Това? Ja. Добре. Що с това? Кобе, ко става, бе? Що си ти различни очите? Ко става, бе? Сузерена. Навънка ли си? Много си хубава ти, да, хубавица. Ти си навънка, бе. Леле, какво си доволна ти, да. Доволна. Бе, ти си навънка, какво правиш? Какво правиш навънка, бе? Цялата будили. Чакай да махнем малко будилите ми. Как седиме да ни махат будилите? Скоро си имаш дом. Се разхождаш всеки ден. Ще се разхожда. Ще разхожда, ще правят големи разходки. Големи разходки с другите куцата. Няма да има кокошки. Нали? Да. Това не е радостно за нея, май, че няма да има кокошки. Ще има гълъби, сигурно. Ще има гълъби, да ги яде колкото иска. Ако че колко моето големо. И твоето ще стане по-голямо. Още е младо. Хайде надолу да ходим, защото наистина си стъмва. Ей, Ралицо! Имаме бая кучета за снимане.